Това е централната гара в Маракеш. Изглежда много впечатляващо. Здравейте от Слънчев Маракеш, приятели! Аз съм Лора и много обичам да пътувам. Моето северноафриканско приключение продължава. След малко ще се кача на този шарен влак и след няколко часа ще съм в една от четирите имперски столици на Мароко – Фес. Нямам търпение да видя и този град. Реших да пътувам до него с влак. Исках да е нощен, нямаше, така че ще пътувам през деня. След 15 минути влакът тръгва и след няколко часа съм в Фес. Елате с мен! Изглежда първокласов марокански влак. Чисто е, влак е стар, но пък е чисто. Билета от Маракеш до Фес струва 290 дирхама. Това са 29 евро. Гарда Фес, терминус. Може и това да е гарата, на която трябва да сляза. След 6 часа и 30 минути прекарани от този влак. Пейзажите се меняха. Като цяло не са много разнообразни, но беше красиво, беше цветно, тук става все по-студено, 6 часа и 30 минути във влак. От Маракеш до Фес. Вчера пристигнахме по-тъмно на мястото. Ето и него, Риад, в Медината, в който съм отседнала. Това е богатата закуска, с която ме посрещат и нямам търпение да обикалям из улиците на старата част на Фес днес. Ще дойде тук след малко един човек, който ще ни помогне в обиколката, защото това е една от най-старите медини в целия свят, приятели. Тук улиците са над 9000, а аз имам само един ден. Първата спирка за днес е Кралския дворец, който ще видим само отвън. 7-те златни порти, които са доста впечатляващи и може би всеки иска да се снима до тях. Ето, Миро говори с нашия гид. И така изглежда в дясно еврейския квартал. Може да видите, че улиците са пусти. Няма много хора. Качихме се на високо. Мястото се нарича Борш. Преди малко валя, сега духа ужасно, но гледката е прекрасна. От тук се вижда като на длан Медината на Фес, която е една от най-старите в света и е ужасно голяма. Обградена е от крепостни стени, които са дълги 14 км, а самата тя разполага с повече от 9000 улици. Едва ли ще видя повече от 100 днес, но знае ли човек, след малко ще слезем долу и ще разцъкаме из уличките. Надявам се Райчо да се покаже. Не съм се подготвила за дъжд, Искам слънце, искам хубаво време, добро настроение, което никога не липсва. Вярно е, приятели, но от 1981 година Медината, не Медуната, Медината е в списъка на ЮНЕСКО. Ето я!
rice. Това са типично берберски вази. Те са пастроцветни, имат различни орнаменти, сребро, метал и дори камилска кост, като ето тази. Сега сме в магазина на мястото и естествено ще трябва да си вземем нещо. Защо естествено? Защото аз много обичам такива неща и няма как да изпусна да съм на такова място, да си няма поне там малка чиника. Ето. Аз си взех тажин за готвене, доста цветен, много хубав. Миро си избра чиника, това е бонус, пазарихме нещата. И сега плащаме и тръгваме, защото пак сме последни. За колко ги спазари? Миро ги спазари, изобщо не знам, сега ще платя обаче аз. 2933 нали. Щастлива съм, но тези неща оцелеят до България и ще споделя рецепта с тажин. Отново дъжд, сега ще се разходим и с някои от най-тесните улици на Медината. Нашия гид каза, че една от тях е 50 см. Яла! Това е улица. Не знам как се разминават двама души. Сега влизаме на пазара с храните. Има питки, има цветове и вижте колко много рози. В Карлово все още не са цъфнали. Уникално мирише. Ако не сте гледали видеото ми за розобер в Карловско, направете го сега. Cabbage meat tagine with prawns or cabbage meat grilled. Тези кори ги използват за пастия. Пастия и вътре пълнят с месо, с пиле. Традиционно е с гълъб, но нашия човек каза, че гълъба има силен вкус за туристи. Това беше кактусова коприна. За пръв път виждам подобно нещо. Това сякаш е истинското лице на Мароко. В Маракеш всичко е по-лъснато, по-туристическо. Тук има истински живот и много хора, които правят разни неща. Занаячи, на всяка една крачка. Много от нещата се правят ръчно. Като мястото с кактусовата коприна. Там хората си носят дрехите, за да ги боядисат, за да ги отцветят. Даваха ни по тръкче мента, защото вътре мирише доста обработват кожи. Camel, goat, sheep and cow. Това е най-старата, най-голямата и добре запазена фабрика за кожи в Фес от 11 век. В момента я държат 250 фамилии, а тук работят около 150 души. Процесите са пред нас, можем да ги наблюдаваме. Те започват от почистване на кожата, потапят я в онези бели казани, нека ги наречем, в които има изпражнения от гълъби и други смеси. Call this place in the summer Chanel number 5. But not Coco Chanel, it's Caca Chanel. Там престоява едно известно време, след това кожите се отсеждат и се потапят в най-различни цветове, които са натурални. Red from poppy flowers, brown cedar wood, green from mint, yes, orange from henna, you know henna, black from kohl mascara. Най-скъпият цвят е жълтия, защото го получават от шафран. Шафрановият цвят го обработват по различно място.
Това е доста тежка работа, всичко се прави на ръка. Кожите, които използват са камилски, овчи, кози и телешки. Май много заваля, нека да се скрия. Така е, това е едно от най-сниманите места в Фес. Не мирише толкова лошо, колкото всички казват. Може би, защото не е горещо. Шафранови чекички, изцяло с кожа. Бабуш? Babush. Slippers. What is the price? Moroccan Adidas. Better. Moroccan Adidas. This is handmade. Goat and the camel, never the little bro. 200 dirhams. Different colors. This is Berber babush. This is Arab babush. Взехме си бабушчета или тези пътъчки, джапанки, с които можем да си вървим в къщи. Много са хубави. Babushki. Бабушки. Babushki. Бабушки. Кран. Marhaba. Bit of wood because upstairs we have the materials to work on. We have more looms. Try it. That is mini jalaba from baby sheep. But in couscous. Yeah. No. You have Berber women now. Yeah. This one costs €80, but for you, it make you 50. It's not because possible to find in the street they sell like the copy of this one from cotton, and the material it's machine made. This is the material. It's like the loom. This material is this material. Baby sheep, baby. Material is camel. They exist in other colors. And this one, 25 days work in dirham €1. 150 euro. You go to other place, you find them over 300 euro. We product and we sell. And of course, price, no fix. We talk. Okay, no okay, sweet smile. Knotted, embroidered, and put together. Three technique. And this is the symbol against the evil eye. And this is the symbol of not jiggy, love, Good. relationship. Килимчето е ясно, взех си нещо, което също прилича на килимче, а всъщност е някаква топла дреха, която се надявам да ми служи вярно. Много е шарена, пъстра. Това са берберски изделия. И хубаво човек, когато отпадне на такова място, да подпомага местните по един или друг начин, като си купува някаква стока от тях. Има най-различни неща. Естествено, килимите са най-големи, най-разнообразни, даже има някои много скъпи. Това е началото. Камилско месо. За първ път го опитвам. Трябва да изглеждаш като говеждо, като телешко, не знам. Има подправки. Много е крехко и добре вкусено. Наистина прилича на телешкото. Не бих казала, че е по-различно. Ако не ми бяха казали, че е камилско, нямаше да знам. الصحة والراحة.
جورناليست ولا لي با غنيلي وشوي شوي غنيلي وغض عيني غنيلي شوي شوي غنيلي. И така, тура приключи. Повече от 6 часа бях из улиците на Фес. Духа ме, дори ме валя и то не е малко, особено сега. Стана по-студено навън. Тук е топло за щастие, пуснали са печките хората от ряда и съм щастлива. Изкарах си прекрасен ден, научих нови неща, запознах се с приятни хора. Целият тур, всички тези часове минаха супер неусетно. Цената му е 14 евро. За 14 евро пешеходна обиколка, возене с кола, с шофьор. Обяда не беше включен. Той струваше около 25 евро. Доста завишена според мен цена, но пък от друга страна храната беше много. Опитахме най-различни неща и камилско месо. Винаги се стараем да подкрепяме местните производители, особено ако правят такива ръчни неща. Да, не можем да се спазарим за съвсем адекватна цена. Сигурно на някой мароканец тези неща ще бъдат продадени за много по-ниска стойност, но въпреки това много сме щастливи с покупките, много се забавлява. Хайде, стига толкова приказки и малко почивка за мен и утре е нов ден тук в Фес и се надявам да видя също интересни неща. Така че останете с мен до края! На следващия ден време за закуска, малко по-рано сутринта, даже дойдохме 15 минути преди закуска и хората са толкова мили, че решиха да ни я дадат. Без да ги питаме и да им се обясняваме, всъщност сме станали по-рано, за да може да отидем до синия град, Шефшауен. Chefchaouen or only Tolschaouen? Huh? It's the same. Бусът е в паркинга, имам точно 3 часа, за да се разходи с улиците на Шефшауен. Хайде сме! Bulgaria. Serious. Welcome. Good people. Shukran. Thank you. Bye. Bye. Окей, попаднах на някакво много интересно местенце. Вътрешната предлага само сиропирани десерти. Аз си взех макрот. Потънали са в захарен сироп, разбърках ги, дори даде ми и си взех да опитам. Вижте как изглежда. Подозирам, че е нещо като... Да, на това се надявах. Нещо като гриз халва или... Точно така, дай газ! Още! Завършиме! Какви глупости говоря! Прилича на кейк с семолина, гриз от пшеница и е напоено с много захар. Изпечено е преди това. Макрот. Много е хубаво. И захарта не е влязла в сърцевината. Тя е само отвън, коричката е доста твърда. Приятно е много. Шефшауен е заобиколен от планини, което го прави още по-очарователен. И сега всичко е зелено, пролетно и много свежо. Но
понеже е по-високо в планината, е хубаво да си вземете и връхни дрехи. За всеки случай. Зависи в кой сезон идвате, нали? Но аз все пак съм април месец и наистина имам нужда от нещо по-топло. По време на Втората световна война тук се установяват евреи. Те боядисват улиците в синьо. Синьото символизира небето. Повечето постройки са в синьо и бяло оцветени, но не навсякъде има този син цвят. Аз очаквам на абсолютно всички улици да го виждам, но не е точно така. Само в по-централните части улиците на Шеф Шауен са такива сини и идеални за инстаграм снимки. Естествено, аз направя изключение и със сигурност ще кача няколко снимки, сторита, риели или каквото още се сетите в инстаграм и не само. Така че, ако не сте ме последвали до сега, направете го. Има снимки от Шеф Шауен. Звучи ми някак китайско. Пропуснах да питам нашия човек, значи ли нещо всъщност Шеф Шауен. Шеф Шауен. Но в крайна сметка съм много доволна, че дойдох тук, макар и за 3 часа. Пътят е много красив, мястото също, какво повече да иска човек. Вече огладнявам и трябва да намеря нещо за хапване. Ела! Ето, виждате ли на какво място попадна толкова стара фурна? Правят още със същата технология от едно време. Най-вероятно правят нещата от едно време. Круасани и сълзици. Много са пухкави. Пресни. Yes! Май са с шоколад, бъде. Много са меки и пухкави. Супер пресни китички. Май си огладняла. Гладна съм, да. Ела. Yes, salty, but smaller. Super. It's okay. How much you want? 50 grams, 60, 80, something like that. That's for two. I give you. Ще си вземем масло, сирене и хляб. За обяд реших да подходя по по-различен начин. Няма да сядам в заведение, ами взех си 2 различни вида хляб от едно местенце, което ми грабна погледа, сирене, масло, имаме 2 портокала. Звучи повече от добре. Хайде! Голямото неудобство на това похапване тук на открито е, че е Рамадан и хората постят, но надявам се да не ги дразним. Ние сме туристи и в заведенията има туристи, които ядат по това време. Времето ми в Шеф Шауен е към своя край. Взех си няколко сълзици за изпът, защото наистина са толкова хубави и струват само 20 стотинки и ги пекат на място с масло. Прекрасни са. Екскурзията до това градче струва 35 евро на човек, като в нея е включен транспорт, взимане от хотел, хостел и съответно връщане. Няма гид, който да върви с теб. Имаш свободно време 3-4 часа в градчето да го разгледаш. И каквото искаш можеш да правиш, да се снимаш, да хапаш, както ти си решиш. Така че това е много приятна екскурзия. Ако искате да видите синия град, препоръчвам ви от Фес да вземете еднодневна екскурзия. А сега трябва да кажа чао на Шеф Шауен и до скоро! След наистина много кратка почивка, пак съм по улиците на Медината и приложението Maps доста ми помага, за да мога да се ориентирам и да стигна на време в ресторанта, който съм си запазила за днес. Хайде, ела! На много приятно място съм. Направихме вчера резервацията, защото е доста популярно и сред туристите, и сред местните. Голяма градина, има огън и нямам търпение да опитам някои вкусни неща. Много хубава лимонада. Изглежда супер и е голяма халба. Няма нищо сладко в нея. Или поне не усещам, така че малко мед са ми дали отстрани, за да си сложа. И ще разбъркам. Това изглежда като една от най-яките напитки, които съм пила тук. Амиро си взе 1000 калории в една чаша, така му казват. Това всъщност е смлени форми с мляко и вода от портокалов цвят. Бесара. Това е традиционна мароканска супа, която се направи с бакла, с чесън, понякога има и други зеленчуци, и подправки, кимион и винаги сервират с много зехтин.
Супер горещо е и се яде пак с хляб. Всичко в Мароко сякаш се яде с хляб. Прилича на бобено пюре, гъсто. Честно, почти не го усещам, зехтин и може да се каже, че е истинска храна за душата. Другото, което си взехме, са две предястия. Едното е с пушени пътладжани, те са под формата на пюре. Към тях има, забележете, сладко от ягоди и някакъв крем или дип от сирене. И сега нещо, което може да ядете на улицата, като стритфуд. Може да ядете в ресторант като този и въобще навсякъде, може би в Мароко. Пържени сардини, които често сервират с доматен соус. Тук в случая някаква доматена салата, има лимон, но аз първо искам да пробвам така сардината. Много обичам тези дребни рибки, защото имат супер силен аромат, а когато са пресни са вау. О, тези са пресни. Това са предястията, които поръчахме и само едно основно ястие. Отзад разпалват огъня, за да ми е топло, но се чувствам много добре с дрехата, която си купих вчера и студен във вес вече изобщо не е проблем за мен. Още нещо много популярно тук в Мароко, това е тажин с пилешко, с солени лимони или консервирани, както аз им казвам, и маслини. О, виждаш ли? Колко е крехко пилешкото. Пушкото тръгнах да казвам. Много е крехко. Дига се пара от него. Бутче. Тези лимони имат много специфичен аромат и се надявам добре да се е получил. Отделно има и лук и разни други неща. Богата е в нея. Ще оставя и за Миро. Да знаете, няма да изям всичко. Лимона, между другото, хрупа доста приятно, чак сега го усетих, но няма да хареса на всеки. Супер специфичен е като вкус, даже не мога да го прилича на нещо познато. Много е богато. Толкова за тази вечер. На сутринта нещата изглеждат по този начин. Петък е почивен ден за мюсюлманите. По улиците има само работници и ученици, които отиват на училище по своите си задачи. Времето днес е приказно, но аз трябва да си тръгна от Фес. Малко ще се кача на самолет, който ще ме отведе отново до Маракеш. Времето тук не ми стигна. Особено времето, което прекарах в Медината. Искаше ми се и още, но то в крайна сметка винаги е гъд. Радвам се все пак, че не малко щипнах от атмосферата на старата част на Фес и успях да посетя Синия град. Беше прекрасно. Надявам се видеото да ви е доставило добро настроение, приятели. Обиколката из Мароко не е приключила. Ще има още поне едно видео, така че да. Надявам се това видео, което гледате в момента, да ви е харесало, да го споделите с най-близките си хора и да оставите лайк и коментар. Ако още не сте се абонирали за канала ми, може да го направите сега и да цъкнете камбанката. Така никога няма да изпуснете най-новите ми видеа от България и света. Чао, Фес! Чао, приятели! Ще се видим в следващото видео. Аз съм Лора. Приятен път!